кулинарното ни пътешествие назад във времето продължава по Самоводската чаршия. Тук сме, за да ви срещнем с днешните наследници на стари кулинарни техники и занаяти. Ще ви покажем и как търновските дами са посрещали своите гости с плодово сладко. Ще видим и как се готви пиле с булгур и канела по стара търновска рецепта. Накрая ще ви зарадваме и с десерт – кадиф с лукум. Останете с нас! Вкусни времена започва сега! Следващата цел на нашата разходка е шикерджиницата, в която ни посрещат с чаша горещо кафе, приготвено на пясък и, разбира се, в медно джезве. Леко топли. Не бях ял дете в интересната захна петля. Сега аз тръгвам, защото ме чака ново запознанство. Павлина Владева е филолог и историк, страстен кулинар, краевед и пазител на българските традиции. Интересува се от бита на търновци през 19 и 20 век. Здравейте! Добре дошли, много ми е приятно. Добре заварили, на мен също. Заповядайте, седнете. Благодаря. Какво сте приготвили тук? Това е един ритуал, посрещане по търновски. През 19 и 20 век търновки и търновци посрещат своите гости като съвременното welcome. С сладко и с чаша вода. Гостите отиват в някои от жените, която има приемен ден, да кажем, в четвъртък. И ръкоделстват и в същото време се черпят, могат да им след това, след сладкото, да им сервират ликьор, бомбони, сладки или някакви мезет. Опитайте сладкото от смокини. Да, със удоволствие изглежда много, да. Много сочно. Архитект Донка Колева е председател на Народно читалище Надежда 1869 Велико Търново. Двете с Павлина Владева споделят интереса си към миналото и са съмишленички в подготовката и издаването на сборника «Вкусът на времето». Следващата рецепта е сред най-старите в книгата. Отново сме заедно, за да пресъздадем една стара търновска рецепта. Коя е тя? Нашата рецепта е пиле с булгур, която е една от най-старинните рецепти в Търновския край.